Айде. Почваме. Какво правим сега тук? Какво правим тук? Тук правим компост. Ето вижте, внимателно как го правим компоста. Рецепта долу-горе. Рецепта ли? Рецепта сложихме 1 кг варени картофи, 10 кг меласа, Ето е меласата. Да, добре. 10 кг меласа, 10 кг компост от червите, От черви, да. 10 кг от, нали, Смесения. няма да кажем откъде. От гъбната субстанция. Да. Добре. И така, мъртуче тук ти. Тук на 6 атмосфери сме пуснали компресора. Да. Разчистваме, бъркаме. Вижте как бъркаме. Миксинг. На трите езика. Миксинг, триксинг. Тук доста пяна прави. Това е от какво? Меласата. Да, меласата. Друго ще слагаме ли? Друго, да, азотобактер. Азотобактер. Да. После ще ги сложа тия. Да. Като издърпаме материала в... Покажи там. Там издърпваме работите. Тук вътре. Ето, тук имаме още една съставка. Това е... Я да покажем вътре. Има просто меки въглища. Меки въглища. Как се казват? Забравих. Леонардит Майко. от Турция. Ето ги. Направо. Как ще ги правим? Майко, малко зор ще да има. Трябва сега да варим вода. Да я направим 60-65, не 65-70 градуса. Да, не повече от 70. Да. И И сетне, колко слагахме? Една турба. една турба на 100 литра. И ще добавим към 4 кг калиева основа. Калева основа. Да, Първо какво беше сега? Калевата основа или? да. Да, първо И калевата основа. после леонардита. Меки въглища. Меки, направо така каза Никол Мастърс. Те. Да, вчера я гледах. Виж, топлам, хюмик, фолвик, всичко има. Всичко има. Много аминокиселини има вътре. Много. Доксан, докус, юз. Киселини, Киселини. аминокиселини. Има Почти ли? няма. Или няма? Сега показваме къде са аминокиселините. Майко, сега. Това е истината. Това е истината. Това е от януари. Покажи. Отдолу е Това са... разградено, мисля, че. Да. Вчера му сложихме зелева чорба, Ама... кисело мляко. Не мирише, чу. Почти не мирише. Не. Ама то ти трябва да има. Ето. Направо вричу. Майко. Той се слага 1:1000. Малко мирише за сега, ама Това са... от 30 кг риба остана само това. За колко от януари до сега? Защото беше студено. Да, много студено беше. Затваряме. Ето, 20 минути ще го готвим и после отиваме към сялката.